Здравейте, приятели! Точно в този момент поставяме началото на Анталия Business Week. Поредният невероятен тимбилдинг на нашия екип. Team Vision! 21! Супер! Добре! Как сте, деца? Настроението готино ли? Да. Куфарите опаковани ли са? Да. Добре! След малко идват останалата част от екипа и някъде около 30 човека летим за Анталия. Ще бъде наистина? Яко! Силно! Яко! Вече минахме чекинга, изпратихме куфарите. За къде ги пращаме куфарите? Където отидат, за Анталия, шегуваме се. Имат си предназначение. Имат си предназначение. Гълбачев, как е настроението в групата? Настроението е супер, лятно, готино. Взели сме бански, взели сме всичко, взели сме и добро настроение. Да. Така че много неща сме взели, които там те първа така ще разгръщаме. Абсолютно. И както обичам да казвам, толкова често ми се иска да пътувам, че на летището ме питат: този път на къде, господин Златинов? До там стигнахме. Добре, време да се качиме, да минем и секюритито и лека по лека да се придвижваме към самолет. Ще ви държим в течение. Следете информацията, която се качва. Абсолютно. Самолета, минахме трансфера, сега влизаме пред летището. Номер 42 е нашия автобус, далено на 221, 2 по 21, колко е интересно. Сега ще видим как са нещата в Анталия, за първ път лично на мене ми е тук, на каца. Това е колегата от сватбата. Весело изкарване, живи здраве! Качваме се нагоре, да минаваме паспортна проверка и после отиваме директно с дрехите в басейна. Минахме да оставим туристите из различните хотели и за десерт са ни оставили нашия хотел. Така че след 10 минути отидем в нашия хотел. Изморихте ли се? Добре. Аз обсъдих с господин Гълбачев един много важен въпрос и решихме единодушно днеска да бъде почивен ден, спортен празник. Така че днеска няма да се ангажираме с нищо, защото знам, че всички сме смачкани от пътя. Това е забавно, някой ще иска да тренира, други няма търпение да скочат в басейна. От утре почваме по цял ден, така че това е. Музиката
Намираме се на басейна на Camel Bay. Може да видите тук. Останихме се. Много приятно хотелче. Това е готин персонал. Чувстваме се добре, забавляваме се. Първият ден ни е такъв релаксиращ ден. Ето виждате тук народа вече скача в басейна. Ще правим ли бомби? А? Как е водата? Добре, супер. Сега ще отида и да видим как изглежда морето. Много е важно да видим как изглежда морето. Между другото вътре в хотелчето имаме и водичка. Много готино. Вижте как хората си играят. Е, там има. Знам дали се вижда добре. Има и парзалка. Ето е парзалката. Това е хотела. Доста готино изглежда. Нека отидем сега да видим плажа. Вече сме на плажа, частен плаж, има хотела, е много готино. Тук виждаме две мадами с царевица от България, от нашия екип. Как е настроението? Много яко, тъмно се насмихме в хотела. Колко е царевица тук? Две. То като на слънчен време. Национал. А, така. Какво намерихте? Браво, е, това е Данчо. Данчо, кажи здравей, бе. Как е водата? Супер. Здравейте. Добре. Айде, тата идва. Тук всичко е много тарикатско. Има хора от всякъде, помежду другото. И мисля, че се скараме много добре. Пясъкът е малко интересен. Леко по-големи са песъчинките. Ама става. Нямам сега къде са децата и жената. Тук помежду другото и към хотела си има шезлончета, които си ги ползвате. Много е готино, че не минава някой с добър ден 10 лева. Децата вече ме изпопревариха да влизат навътре. Ето виждате колко е готино, то е като заливче. Много приятно. Ето това. Ето това някъде нашата стаичка. Всички сме разпръснати из целия хотел. Атмосферата е невероятна. Много се кефиме. И следващия път трябва да дойдете за жетон с нас. Такива пътешествия, спомените, които стават, са невероятни. Как са деца? Елате тук една снимка си. Бързо, бързо една снимка стати. Усмивка, усмивка, усмивка. Къде сте, дечица? Усмивка! Време да тестваме басейна. Лавка, айде дръж, братле. Като един истински шампион по брус. Назад ли ще метнеш? Аз влизам елегантно като кит. Само леко, леко с... Ама иди море, така, внимание. На забавено ли ще видиш? Браво, бе! Виж колко си елегантен! Как влезна като пирон от кисело млеко? В момента се намираме в басейна. Време е да разходим, заслужаваше си всичките хиляда и кусор километра. Не така, момчета? Да! Да, нека да видим и другата част от агитката. Здравейте! Как е настроението? Райче, добре ли си? Да! Кей ли ще се даде? Пупките работят ли? Да, диши си от време на време през носа. Да, няма проблем, спокойно. Здравейте и добре дошли, аплодисменти за всички вас, които сте на време. Браво! А,
Много сме благословени, че имаме възможността да се съберем в зала. Много е готино си лафиме на кафе и на маса. Обаче някакси залата създава фокус към дейността, която имаме да свършим. А именно си кажем някои важни неща, с които да подобрим своето развитие, резултати и така нататък. Много се радвам, че сме днеска тука и следващите 7 дни ще бъдем тука заедно. Поздравление за това, че сте и в залата. Както знаете, ние не държиме никой на сила да идва където и да било и да прави каквото и да било, защото, както казваше един лидер на едно обучение, Ерик Уори се казва, всеки сам се носи отговорност за банковата сметка. Трябва ли да убеждавам някой да е тука или да прави каквото и да било? Така че ако ние вътрешно не сме убедени да правиме това, което трябва да направим, кой чакаме да ни убеди? Така че поздравления за вас, радвам се, че сме заедно през следващите 7 дни. Поздравления за тези, които гледат записа на това обучение. Минахме обучението, минахме обяда, а сега къде сме деца? На мосей! И какво правим тука? Плуваме! Ралка, как е, бе? Готино ли си на Team Building на Team Vision 21? Най-готиното нещо е. След малко ще ходим и в морето. Тук е много яко в този хотел, помежду другото, защото буквално морето ти е до хотела и хотела е до морето. Има си ресторанчета, барчета, навсякъде мога си хапваш, пиваш без никакъв проблем. Абе, измислили са го хората и сме много доволни, много ни харесва. Горещо бихме ви го препоръчали това място. Можем да работим и да се обучаваме, можем и да се забавляваме! Team Vision 21, Business Week, Анталия 23. Сега сме на вечеря заедно с колегите в хотела. Ресторанта е доста богат и искам да ви покажа партньорите на Team Vision на какви вкусотики се радваме. Почваме с плодовете. Сложим се само два плода тук. Има сини сливи, имаше ябълки, имаше също така и праскова. После, всяка вечер има риба, като това мисля, че е или сьонгова пастърва, или си истинска сьонга. Също така имаме тук готвено,
някакъв вид кебаб може би се води това, с телешко, ориса, допълнително съм сложил и броколи. Тук имаме дюнер, с картофки и с паста и разбира се салата с обилно количество магданоз. Тук има на закуска даже магданоз, копа и джоджан. А това са сладките, различни видове, такива сиропирани, имаше лукум и така, доста приятна и богата трапеза има. Така че най-вероятно ще ме питате какво е било, защото много хора си патат като ходят много инклюзив, че няма храна. Е, тук само гладни да няма, колеги, нали? Е, това са колегите, всичко е ред, нали? Добре. Бон апетит! Отиваме на масово носно къпане. Някъде около 10. Колко човека сме, Данчо? 21. Добре, няма значение колко сме, но сме доста. Така. Я да видим сега кои са тук на носното къпане. Идвате ли? Я да видим. Ето го, Данчо. Така, добре. Окей, айде, това е Горна Оряховица. Така. Я да видим сега. А, ето тук на нашите хора. Здравейте на всички! Влизаме в морето, видим колко е мокро вечерта. А, така. Зад мен виждате дискотеката, лятната дискотека. Много готно. Сега, ето го пясъка. Внимание, показваме. Айде! Как е настроението? Ще скачаме ли, Роска? Добре, следваш. А, така. Добре. Ето е Ралечка с Рая. Айде, Ралка! Как е душа? Супер! Чакай се малко тук да видим. Райче? Зайче? Добре. Изчакайте първо да направим една обща снимка всички заедно. Здравейте! А, вие не сте от нас. Окей, извинявай. Гледайте какво става! Осветиха ни от дискотеката! Гледайте какво става! Дискотеката е към нас! Масово нощно къпане с екипа! Оказва се, че част от групата си е намерила остров. Отивам при тях. Внимание! Тук нещата са много сериозни. В момента съм на пръсти. Готови ли сте, момчета? Опа! Още не мога да стигна до вас. Чакайте! В момента вече плувам! Айде, какво беше? Амазонки бе така! Айде, гатьо! А? Уху! Внимание! Усмивка! Ама наредете сега за снимка. Спасибо телефона. За снимка, чак, сега ще ви снимам, не мърдайте! В момента плувам! 3, 2, 1! Гледайте как излиза тюлен! Морс! Мария 3-те норма! Най-големият гладиатор! Гладиатора на гладиатор! Добре дошъл на арената! Добре дошъл, леко на жета! Леко само се справим! Значи тук се едно сме на ледената пазалка! Добре! Снимаме, слизам! Айде, туф! Айде, първи отлетя. Давай следващия. Ето го ръба на понтона. Ето го лято, бе! Опа! Много добре! Сега, много е важно да видим как Дидо после ще си вземе телефона. Ева проблем. Давай, емо! Давай, да! Ай! Ау! Това беше гадно. Ао, добре ли си, бе? А? Добре ли си? Да. Кръчетата как са? Малко се преснах в краката. Не, леко, Асене. Добре. Ох, сега с какво да правя? Сам съм си, гледайте, оставиха ме. Няма никой!
Днеска предстои да отидем на разходка с корабче. Ето тук зад мен е групата. Как си, Ралка? Взимаме си багажа. Отиваме. Къде? Добре, отиваме. Я да видим сега. Това ли е автобуса? Автобуса, машина на времето. Да. Айде, пипъл! Камо! Вече пристигнахме на пристанището. Тук е пълно с всякакви кораби, още не знаме кой е нашия, но се надяваме да разберем по най-бързия начин. Сега ще направим обиколка на кораба. Здравейте, Тим Вижън! Добре! Ние в момента се намираме на първата палуба. Hello, guys! Така, сега ще ви покажем и другата част от кораба. Мисля, че от тук мога да се минава. Значи, този е много по-голям от този, на който бяхме преди време. Вижте само за какво стана въпрос. Ето тук мога да се качат хора. Ето тук сега ще се качиме на следващата палуба. Ха! Я виж ти! Купона тук е с RCF. И аз като изкривен диджей ще да ми покажа. Това е много добра марка за колони, да знаете. Това се качваме и на третата палуба. Я да видим третата палуба. Оха! И тук си е пълно с народ. Ето за какво видаме. Че... И тук нататък си имам още 20 такива кора. Много е яко. Едно от нещата, на които наистина много си заслужава, когато дойдете в Турция, се качите на някакъв такъв кораб. Цените са различни. Някъде са 50-60 евро. Някъде са 20-30. Зависимост кой как се спазари, зависимост от групата и от хората. Какво ще кажеш, Валка? Ние сме голяма група и спазарихме най-добра цена. Най-добра цена, е това. Пазарихме се как си трябва. Я да видим сега тук насам как се случват нещата. Внимание! Тук мога спокойно да снимаме сцената от Титаник. Сега са 140 кила и това ако падне, ще станем за резил. Добре, че телефонът е воден. Ама, все пак, я гледайте за какво иде рече. Мале, аз ще ви покажа гледката. Готови? Ето е гледката.
Здравка! Готови? Снимаме! Красиви места. Искам само да ви покажа. Гледайте нагоре скалите. Опа! Дано не падне телефон. А това тук зад мене е яхт. Всичко трепери, всичко се люля. Обаче пък си заслужава. Тия кадри цена няма. Гледайте какво са. Лудници. Уху! Ще да си седна лекичко. Е така. Много хора ме питат: добре бе, човек, какво толкова те кефи то ЛР? Правите срещи всеки ден, дори събота и неделя и така нататък. Аз ще ви кажа, хора, ЛР е най-яката възможност, която ти дава свобода сам да си определяш времето. Две, три! Хопа! Айде, давай! Едно, две, три, бум! Да бе, то снима отгоре още. Верно е? Да. Това ще го изрежем. Добре. Готови? Айде, да. Едно, две, три! Браво! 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 Железни сте! Супер! We'll be right back.
14 Vision 21 from Bulgaria. Sorry? Team Vision Group 21.
впечатленията ми от Анталия са невероятни. Едно уникално място. Екипност, обучения, развлечения, въобще много неща. 3-1, а не 5-1. Всичко е чудесно. Средиземно море, палми. Много ми харесва. Много хубаво обслужване, много хубав хотел. Изключително съм доволен, че хората се забавляваха. Всеки един тимбилник е невероятен, този не прави изключение. Много често си казвам, когато мине някой тимбилник, няма как следващия да бъде по-як, а той става все по-як всеки един. Анталия е невероятно, когато си с невероятни хора. Забавлявахме се здраво, по дискотеки, по плаж, по басейн, а същото време и работихме неуморимо. Но най-важното е, че съм с този екип. Постоянно сме заедно, обменяме опит, обменяме съдби и се чувствам прекрасно. Но без хората, с които съм, едва ли ще се чувствам толкова комфортно, като сега. Тимбилдинга е нещо, което за мен променя като цяло живота на човек, защото ти оставяш старото си аз там, където си, трансформираш нещата, които се случват на тимбилдинга като емоции, като знания, като обучения, като разговори с хората и се превръщаш в твоята още по-добра версия, когато се върнеш там, където живееш. Трябва да съжалявате, че не сте били на това прекрасно място, да бъдете от сутрин до вечер с едни от най-позитивните и усмихнати хора. Не мога да кажа нищо лошо, тук ни е готино. Ако бехте дошли с нас, щяхте да се чувствате и вие така, както аз се чувствам. Впечатленията ми от тази годишния бизнес уик на Team Vision 21 в Анталия 2023 са отново много положителни. Е много силно, зареждащо, позитивно и прекрасно като цяло. Едно уникално преживяване с едно голямо любимо семейство. Team Vision 21. Team Vision 21 е нещо повече от организация за обучение на хората, които желаят да се развиват. За мен това е едно голямо, открито семейство. Всеки път си мисля, че няма как да бъде по-добро, наистина, но явно се развиваме в тази посока. Благодаря на Господ, че имахме и чудесно време, слънчево, приятно, водата, морето беше прекрасна температура, всичко ни беше на една крачка и се забавлявахме на Макс целия екип. Заслужаваше си да дойдете тук, да посетите както плажа, дискотеката, хотела, въобще в един малък район получавате всичко, от което имате нужда. Уникално е, незабравимо, наистина. Всичко е на много високо ниво в хотела и в същото време като преживяване, като екип, като емоция. Черпите всеки ден знания от всеки. Всички, които бяхме тук, се научихме на много неща, предавахме един на друг, което е невероятно. Хората са страхотни, особено организаторите на Team Vision 21. Просто е нещо страхотно преживяване, за което много се радвам и благодаря съответно. Благодаря за уникалната организация и всичко останало. Екипът се представи на ниво, хотелът е страхотен, околността е прекрасна, имахме възможност да се насладим на най-невероятни и невиждани досега чудесни забележителности. Заповядайте до година с нас! Не ми се иска да свършиш.